Спорта е нещо много важно за всеки, но е много трудно да сме системни в него. Много често казваме, нямам време, трудно ми е, не съм спортна личност и всякакви други оправдания. Днес искам да се поговорим с това как може да превърнем спорта в навик. Лесен начин как може да изградим навика към да обичаме физическата активност. Защото изградим ли един път този механизъм, тази дейност да ни стане навик, самата ни психическа нагласа ще ни принуждава вече да извършим това действие. Съпротивлението срещу него ще спадне и ще ни е все по-лесно и по-лесно да излизаме и да спортуваме. Как може да го направим това? Преди известно време четах една книга за навиците и там беше даден един изключително подходящ начин за изграждане на навиците, който е обоснован научно и е в синхрон с начина, по който функционира нашата психика. Нашата психика обикновено не обича генералните промени. Мозъкът е една структура, която се променя, но се променя много бавно. Защото ако се променяше много бързо, можехме вечерта да си лягаме един човек, сутринта да се събуждам съвсем различна личност, което ще да е проблем. За щастие мозъкът е относително хомогенна структура и се променя доста бавно. Затова, ако му сложим голяма рязка промяна, той обикновено почва да се съпротивлява срещу нея. Караме на мускули известно време, на воля, на мотивация, но с времето те се изчерпват, защото и двете, мотивацията първо е зависима от адски много фактори, а волята е нещо, което се изчерпва с времето. Така че решението на това е да започнем с нещо малко, но да го изпълняваме всеки ден, за да може да ни стане навик, за да може да разчитаме нашата воля, на която колкото е изморена да е в момента, да е достатъчна, за да може да направим това малко нещо. Да вземем пример. Искам да започна да се движа и да кажем, ще започна да клякам. Всеки ден ще започна да правя някаква физическа дейност. Поставям си много малка цел, като очакванията ми са да изпълня тази цел. Някои дни ще имам желание за повече, някои дни за по-малко, но когато се изпълня тази малка цел, аз съм доволен и съм успешен за деня. Да кажем, искам да клекна 10 пъти. Навиците са структура от 3 части. Първото е тригер или нещо, което задейства навика, второто е рутинното действие или самия навик и третото е наградата, която получаваме след като изпълним действието. Как мога да свържа това с навика, който искам да изградя да клякам, дали да спортувам? Има няколко различни тригера, обикновено, за време, за място, за последователност на действието. Да кажем, искам всяка сутрин, когато стана, когато ми звънне алармата, ставам, не, много точно трябва да го дефинираме, когато ми звънне алармата, ставам и клякам 10 пъти. Това ме тригера, ми е звъненето на алармата, рутинното действие ми е клякането и вече тук трябва да сте малко по-изобретателни в наградата. Може да е да си сложите тикче някъде на календар, може да е да изядете нещо, което обичате, но все пак ако обичате пасти, не прекаляйте с пастата, нали? Защото това не е много добра награда, особено ако се опитвате да отслабнете. Така че гледайте наградата да е нещо, което ще ви мотивира, което ще ви даде добро настроение. Може да е да гледам епизод от любимия сериал. Някои дни ще правя повече, защото се чувствам по-мотивиран. Други дни ще правя по-малко. Но, независимо от това, аз всеки ден клякам по 10 пъти. С времето, съпротивлението да направя това действие ще става все по-малко и по-малко и по-малко. И с течение на времето към това мога да добавям нови неща. Ако съм посвикнал и обикновено знаците, че свикваме, когато съпротивлението, вътрешното съпротивление в мен намаля се спрямо това да извърша въпросното действие, мога да започна да добавям и 10 лицеви опори. По този начин ще започна лека по лека да свиквам всеки ден да правя физическа дейност. Това може да се приложи и за бягане, може да се приложи за каквото си искате. Важното е да се определите тригер или нещо, което да задейства навика, да поставите малка цел, която да не ви стресира, която винаги да може да изпълнявате, защото за навика е много важно да се повтаря
и да си определите награда, която ще ви стимулира. Но гледайте наградата да е в синхрон с това, което извършвате като действие. Тоест, ако клекна, не е адекватно за награда да отида на почивка на Хавай. Но, ако искам да отида на почивка и това ме мотивира, мога всеки път, когато клекна, да пускам или да прехвърлям пари в сметка, която събирам за почивката. И след 3 месеца, когато през тези 3 месеца съм изпълнявал своя навик, накрая да отида на почивка. Така че, това е един от много добрите начини за изграждане на навици и може да го пробвате и да видите дали ще ви помогне да спортувате всеки ден. Защото движението е нещо, без което не можем. Нещо, което ни дава здраве, дава ни сили, прави ни самостоятелни и ни запазва по-функционални дълго време. Успех!